И здравейте, приятели! Аз съм Мистер Флиш и сега съм в моя прекрасно нов сървър Ладура PvP и сега ще оправим тази дупка, но след това, т.е. преди това ще ви покажа ето какво има в тази прекрасна обсидиан каштурка, която построих. Сигурно повечето от вас знаят, особено тези, които са играели преди това. И знаете защо съм си пълнал координати. Да, точно така. Това е първия рейд евент в новия сървър Ладура PvP. И сега ще ви покажа какво има тук. Само да слезем. Ето така. Ето виждаме чест, който е вътре, плюс факла. И ето това са айтемите, които ще спечелите след като рейднете този прекрасен хоум. Броен фулки изобщо, както и оръжията. Ето виждате. Има хубав запас от полшанки. Water bucket, кофа с лава и кофа с мляко. 64 бутилки. Виждате какво има. Най-интересното е този крипър, с който може много лесно да се гримнат и други къщи. Очаквам веднъж ще снимам клип, когато започнете да рейдвате, за да покажем на всички останали какво точно представлява рейд евента в Ладура PvP. Но някои ще кажат: аз не знам как се прави изстрелвачка на TNT. Боже, папагала мятски много вряка. Затова съм предвидил и още нещо, какво ще правим на този клип. И то е да ви покажа всъщност как се правят изстрелвачки. Някои го очакват много отдавна, други по-малко, но както и да е. Сега нека да отим на War Event, че там се намира. Бързо подготвил съм си един набор от така. Един набор от изстрелвачки. Ето ги тук. Лека еволюция на какво е това? Добре, не знам какво е това, после ще разберем. Да, после ще разберем. Няма значение. Подбрал съм си лек набор от изстрелвачки. Като започнем от най-първобитната, ето там. Тя се прави много лесно. Можете да видите, трябва просто една кофа слава, малко каблстоун и един стон слаб. Използва се последния начин. Взимате TNT, ето така, и една запалка. Нищо повече. Слагате TNT-то така, другото TNT така, цъкате върху задното и после върху другото и става бем. И бум. Да. Сори, че малко ми лаги сървъра, обаче дойде Майнкрафта, обаче да, малко ми е натварен компютъра в момента с 1500 неща. Но както и да е, това е малко хубав Кенън, поради простата причина, че изстрелва още по-добре. Тук ще ви трябва 2 стон слаба и с едно повече каблстоун. Използва се пак по същия начин. Ето така. Напълно по същия начин се използва. Чакайте сега да видим. Мисля, че имаше разлика и в силата на изстрелване, защото по този начин се концентрира сила на първото TNT, което палим. Ето така. И второто палим. Бум. Няма особено голяма разлика. Нека да видим и другия Кенън. Да. Този е най-хубав от всичките според мене. Всъщност не е баш най-хубав, но за хибриден изстрел този си е доста добър. Много лесно се прави, дори да нямаш материали. Редстоун навсякъде се намира. Най-хубавото е, че можеш да сложиш много повече TNT-та и да ги запалиш едновременно, да използваш генерираната енергия от тях наведнъж,
за да изстреляш онова TNT. Сега ще ви демонстрирам колко по-силно стреля, например, от този Canon. Мога да ви покажа и там как може да се построят толкова много, да се сложат толкова много TNT-та, обаче такъв вариант просто ще избухне неравномерно, което е някакси неприятно. Не знам, аз лично не бих го ползвал там. Тези Canon не бих ги използвал за по-близко разстояние. И е така, започваме, цъкаме първо бутона, който няма да активира това TNT. Така, ето така. И след това цъкаме бутона, който ще активира и другото TNT. Бум! Виждате на какво по-голямо разстояние изстрелва. Виждате. Сега един от любимите ми също Canon, който малко по-трудно се приготвя, но пак е лесен за приготвяне. Просто ви трябва да заместим тази стена от Cobblestone с диспенсъри, както и до това Cobblestone блоки. Става много лесно. Пак по същия начин цъкате този бутон първо, изстрелват се TNT-то, махи се крава и след това цъкаме ето този бутон и става бум. И бум, даже изстрелва по-силно. Не знам защо. Canon-ите по принцип нямат никаква разлика. И вече това, което виждате като последен Canon, е Hybrid Canon. Той се изстрелва Sand и TNT едновременно. Сега ще демонстрирам, само да проверя дали имам TNT. Заредено, да, имам. С натискането само на един бутон, само че тук изготвянето е малко по-трудно, защото се изискват репитъри и малко повече знания за Redstone системите. Ето все пак ви го показвам как изглежда. Ще видите в действие този Canon напред. Бих искал да ви покажа и още Canon-и, които знам, включително и едни огромни чудовища, но те са много трудни за изготвяне и ще ви ги приготвя малко по-нататък, когато се развиете по-добре. И има къщи за рейдване с такъв размер, защото просто сега и да ви уча няма никакъв смисъл. Затова ще ви покажа просто един обикновен Hybrid Canon, ако случайно намерите хом покрит с вода. Обяснявам защо се използва този Canon, а не обикновения само с TNT. Ами, по простата причина е, че когато TNT-то бъде изстреляно, се гличва заедно с пясъка, се гличва в пясъка и пясъка по този начин го предпазва от избухване от водата и TNT-то съвсем спокойно може да избухне във водата. Разбирате ли? Надявам се да ме разбирате. И ето така, да видим какво ще стане. Трябва се. What? Не знам, честно казвам, какво стана. Да, ето го. Явно е лагнало просто. Изстреля се санда, изстреля се и TNT-то. Малко на дупка. Но не, има. Взревил се ето там. Да. И изстрелял пясъка. Ей, там, далеч. Нека да пробваме пак. Просто може да ме е лагнало. Е така. Да, видяхте. По принцип, това се използва само за... как да ви го обясня? Опс, да. Това се използва само за стени покрити с вода. Или пък Hybrid. Това е възобновяеми стени. Но за това ще ви покажа някой друг клип. Радвам се, че продължавате да следите чанела ми. Моля, сабскрайбнете, лайкнете и видеото и продължавайте да следите. Между другото, днес, само да видя коя дата, трябва да сме 4 октомври. Момент, да, 4 октомври сме, неделя. Днес от 7 часа ще се проведе голям евент с 2 книги с ранг.
Аз ще ги метна, плюс дроп партията, снейкове, jump sprint и той да е sprint jump, и 3 спаунера, който някой ще си ги хване. Надявам се да ви харесват, да ви хареса евента. Възползвайте се от Кенана и не забравяйте да рейднете ония прекрасен хом, за да си вземете айтемите. И чао, чао!